Здравейте! Аз съм Габриел Галчев, на 22 години от град София. Студент съм в Югозападен университет Неофит Рилски, Благоевград, специалност филмово и телевизионно операторство. Сега съм на стаж в аудио-видео Орфей. Тук се научих да работя с осветителна и грип техника, което ми отвори врати в много български филмови, телевизионни продукции и реклами. Работил съм в Подприкритие, Дървото на живота и унгарска копродукция, както и в немалко музикални клипове. Радвам се, че работя това, което обичам и искам. Следвай мечтите си. Посоката избираш ти.